Днеска отново продължаваме с сефирата Нецах за 8-ми път. Като днешната лекция за Нецах се ме нарекла Будителят. Ще видим защо е Будителя. И обичен и скъп, защото преди 100 години учителя е държал беседата Обичан и скъп. Миналия път през цялото време се занимавахме с принципа на противоположностите и принципа на рода. В днешната част, която ще четем от Гарет Найт, продължаваме с принципа на противоположностите и затова искам да си припомним какво представлява принципа на противоположностите. Всичко е двойствено. Всяко нещо притежава два полюса. Всяко нещо има своята противоположност. Еднаквото и различното са едно и също. Противоположностите са еднакви по своята природа, но са различни по степен. Тази формулировка е много важна. Противоположностите се привличат. Всички истини са полуистини, всички парадокси могат да се помирят. Това е от Кибалиона. И да видим какво казва Хермес още в Кибалиона за принципа на противоположностите. Когато той бъде разбран и се види, че менталните промени, т.е. умствените промени, настъпват благодарение на промяната на противоположностите, едно плъзгане в рамките на една и съща скала, например, добро и зло, горещо, студено, проблема става по-лесно разбираем. Промяната не се изразява в преобразуване на природата на дадено нещо от една в друга, напълно различна, а просто в изменение на степента на нещата. Това е една твърде съществена разлика. Менталните състояния принадлежат към безброй класове, като всеки клас притежава своите противоположности, в чието рамки е възможно превръщането. И затова учителя казва, че няма лоши хора, а има хора, които се свързват с доброто и има хора, които се свързват с злото. Но това е скала. И от нас зависи къде в тая скала ще намерим своето място. И така, преди 100 години в лекцията «Практическо приложение на музиката» от 12 октомври 2022 година учителя ни обяснява, че първото нещо, основният принцип у нас, това е любовта. Не вашата любов, не сегашната ви любов, но любовта, която е създала целия космос. Любовта, от която проистичат всички живи сили в природата. Животът и неговите състояния, добро и зло, всичко проистича от нея. Престане ли тя да работи, всичко ще заспи. И добро и зло, и то ще престане да работи. Тоест принципа на противоположност. Следователно тази любов трябва да влезе като основа. Влезе ли тя в живота ни, всичко ще се оправи. Значи, има нещо във вас, което трябва да имате предвид. И понеже лекцията е държана вечерта, затова той казва, сега тази вечер ще имаме едно окултно упражнение по музика. Ще пристъпим към него, да ви дам понятие за трансформиране на енергиите по един музикален
начин. Какво става? Прекъсване на ток. Така. Защо давам тези цитати? Защото трябва да знаем как да работим с принципа на противоположностите. И тук учителя дава такъв метод. И тъй, ние определяме любовта така. Три качества има в нейното проявление. Първо, когато любовта се проявява в сърцето, произвежда най-нежното чувство. Чувството, което прониква във всички други чувства. Любовта, като дойде в ума, произвежда най-мекия поглед. Погледът има най-мека светлина, светлина, която прониква навсякъде и на която зреят най-добрите плодове. На тази светлина всичко расте и зрее. Това е второто качество на любовта. И третото качество, когато тя се прояви в материалния живот, произвежда най-сладката дума. Това е много важно. Тази дума няма да бъде нещо особено. Тя ще бъде една обикновена дума, но само онзи, о когото се е проявила тази любов, може да схване тази дума. Следователно, най-нежното чувство, най-мекия поглед и най-сладката дума. Следователно, ако вие можете да кажете тази дума, в синца ще бъдат на небето. След като се прояви той нежно чувство, то произвежда изящната любов. Той чувство произвежда и чистота. Само тогава можем да бъдем чисти. Второ, когато се появи този мек поглед, непременно ще дойде тази светлина в ума ви. И като дойде сладката дума, непременно ще се прояви свободата в душата ви. Следователно, това са трите качества, които трябва да имате. Да се стараем да ги придобием. Тази вечер ще имаме едно упражнение. Сила жива, изворна, течуща. То ще бъде първото окултно упражнение по музика. Ние ще се отклоним от всички музикални правила. Сега думите в това упражнение са нагласени на тонове, които са в възходяща степен. И вибрациите им са такива. Тъй, че когато искате да се тонирате, може да пеете това упражнение. То не е известно и от паневритмията. И така. Да изпеем сила жива изборна течуща. Изборна течуща, сила жива изборна течуща. Сила жива изборна течуща, сила жива изборна течуща. Зум ме зум, зум ме зум, едното лето. Зум ме зум, зум ме зум, едното лето. Така. И преди 100 години, точно на днешния ден, на 8 октомври, учителя започва беседата си обичан и скъп с думите. Какво ще разберете от думите бином томето? Какво ще кажете за изречението сила жива изборна течаща? В това изречение не може нито да отнемете, нито да прибавите нещо. Коя дума ще турите по-напред? Изворна или течаща? В това изречение думите са наредени по особен закон. По същия закон трябва да върви и човешката мисъл. Казвам, мисъл жива, изворна, течаща.
Единственото нещо, което спъва както отделния човек, така и цялото човечество, се дължи на разместване на думите в разумната реч. Някога се употребяват едни думи вместо други. Някой пише писмо с обращение «Обични учителю», а друг «Скъпи учителю». Ако вместо «обичан» пишеш «скъп», ти поставиш чувствата си на търговски начала. Да минаваш от обичан към скъп, това е слизане. Тоест, обичан и скъп учителя ги дава като противоположности в скалата. Пише скъп, ти поставиш чувствата на търговски начала. Да минаваш от обичан към скъп, това е слизане. Да минаваш от скъп към обичан, това е възлизане. Казваш, скъпи учителю, отговарям, твой учител струва 33 сребърника. Знаете кой е получил 33 сребърника? Продаваш го. Думата обичан представя основите, върху които живота расте и се развива. А скъп означава закон на промени, закон на месечината. Вибрациите на думата скъп са слаби, а на обичан силни. Ако сравните думите обичан и любезен, по-силно е обичан. Буквата З в думата любезен разваля всичко. Тази дума няма хубави вибрации. Сричката Зен в нея показва, че започваш добре, приятелски, а свършваш зле. И тук съм ви направила според гематрията на думите скъп, обичан и любезен, като съм използвала числените стойности на буквите от звучащата кабала на Лиляна Табакова. Знаете, че учителя специално на нея дава тази кабала. И се получава, че думата скъп, цифровото и значение е двойка. Думата обичан, цифровото и значение е девятка. А на любезен е 13, ако го приведем, става четворка. Но при всички случаи виждате, че това, което учителя говори, се вижда във вибрацията на самата дума. Двойката е противоречие, девятката, това е завършен процес, три тройки, свързване с Божествения свят и любезен е 13, започваш добре, а свършва зле. Виждате как се препокриват думите на учителя с числовото значение на думите. Пак в същата беседа учителя ни казва: сега аз искам да ви обърна внимание към съзнателно отнасяне със своите мисли и чувства, да ги изследвате, да сте доволни от тях. Да бъдеш доволен от своите мисли и чувства, това е истинската философия на живота. Ако си недоволен от мислите си, никой не може да бъде доволен от тях. Както в речта, всяка дума трябва да бъде на мястото си. Така и всяка мисъл трябва да бъде определена и на мястото си. Съществата на разумния свят обичат да им се говори на определен език. Всяка дума да има точно определено значение, без никакво двусмислие. Питам, каква връзка има между думите обичан и скъп? Нещата трябва да бъдат обичани, а не скъпи. Когато хората се обичат, между тях трябва да има разумни отношения. Обичта внася разбирателство между хората. Защо се обръщате към приятелката си с думите «Скъпа приятелко»? «Скъпа» значи оценили сте я. Всъщност, човек не може да се оцени. На български думата «безценен» има двояко значение. Да. Безценен и безцена. Хубавите неща трябва да са безценни. Как ще оцениш една добродетел, която няма форма? Как ще оцениш едно любовно чувство?
Обичан е духовен епитет, а скъп материален. Тоест, виждаме, че тук скалата не е по хоризонтала, е по вертикала. Думата скъп има отношение към физическото, към земята, към гъстата материя, а обичан има отношение към духовното, т.е. към рядката материя, към благоприятните условия на живота. Мога ли да те обичам, ако съм в рудница, при неблагоприятни условия, кален, изнемощял? Тогава няма да ти кажа обични, а ще ти кажа скъпи, защото очаквам да ми помогнеш. Ти ще бъдеш за мен скъп, а аз за тебе обичан. Скъпият помага на обичния. Кога помага скъпия? Когато го продам. Следователно, скъп може да бъде ума, а сърцето обично. Аз обяснявам тези неща, понеже искате да имате правилни отношения към разумния свят. Често се молите на Бога, но малцина знаят как да се молят и с какви молитви. Бог обича кратки, но съдържателни молитви. Още 22-а година учителя ни обяснява, че не в дългите молитви, в дългите наряди е връзката, а в кратките и съдържателни молитви. Всяка дума в молитвата трябва да бъде съдържателна и на място поставена. Ти се молиш: «О, Господи, помилвай ме!» Какво означава обращението «О»? Какво означава думите «помилвай ме»? Това значи «помилвай ме, защото съм голям грешник». Това не е достатъчно. Трябва да знаеш за кои грехове се молиш да те помилва Бог. Или това е равносметката, която трябва да си правим всяка вечер за деня. Ретроспекция на деня. Философите в разискванията си за света дават две мнения. Оптимистично и песимистично. Отново виждаме принципа на противоположността. Според оптимистите, по-добър и разумен свят от сегашния няма. Той е опитно, практично училище, затова трябва съзнателно да изучаваме законите му. Според песимистите, този свят е един от най-лошите светове. Казва се, че човек носи наследствени черти от своите родители, от баба си и дядо си. Наследствените черти са наистина от майката и бащата, получени от тях като присадка. Те не са от първичния, божествения живот на човека. Следователно, задача на човека е да отдели по алхимичен начин всички елементи, които са внесени отпосле в неговия живот, и да дойде до първичните елементи, своите мисли и желания, с които някога е живял. Наследственото е друго нещо. Баща ти може да ти е оставил богатство, но може да ти е оставил и дълг. Обаче, ти не си роден нито с богатство, нито с дълг. Те са второстепенни неща, придобити от после. Ето защо. Човек трябва да отдели в себе си първичните неща от вторичните. И къде става в дървото на психиката това отделение? Точно в Нецах. Защото много пъти сме говорили, че наследствените, родовата карма, това е в пътя между Малкут и Нецах. Трябва да престанем непрекъснато да гледаме назад. Да прекъснем тези връзки. Да престанем да се въртим в този омагьосан кръг на личността и да се върнем към онази първична орис, която ни е дадена от Великата Майка, когато сме били създадени като души. Това говори учителя
в беседата и наистина в школата се дават методи да можем по алхимичен начин тези елементи, които са привнесени в нашия живот от родова карма или наша, да се изчистят от живота ни и да тръгнем по пътя на светлината. И така сега да видим какво ни говори Гарет Найт. Продължаваме с 20-та точка. Предметът на противоположността, свързан с пола или с някоя друга област, е твърде обширен и хиляди томове биха могли да бъдат изписани. Всички тези тънкости обаче са в сферата на Нецах и от тази гледна точка Нецах вероятно е най-финната и сложна сефира от цялото дърво. И полето на нейното изследване в светлината на редица митологични цикли, свързани с нея, е необятно. Афродита е основната божествена форма на сефирата Нецах. Искам само да ви припомня, че всъщност всички енергии, които въздействат върху материалния свят, са обожествени и придобиват форма от мисъл формите на хората в Нецах. Това го учихме, смятам, че го знаете. И така, коя е Афродита? Да си припомним. 7 века преди раждането на Христос, Хезиод създава своята поема Теогония, в която разказва за произхода на боговете. От нея се разбира, че Афродита, на старогръцки Афрос, означава морска пяна, се е родила от морската пяна, след като синът на Уран, Зевс, го изненадал в момента, в който искал да оплоди себята и отрязал гениталиите му и ги хвърлил в морето. От тях се появява морската пяна и така на бял свят се появила най-красивата богиня. Според Хезиод, тя е сплувала гола върху мидена черупка от крайбрежните води на остров Кипър. И това е единствената богиня, която се ражда възрастна, не минава през детство. Според Омир, богинята се ражда от любовта между Зевс и Диона. Но да се върнем на разказа, оставени от Хезиод. И така, след като излязъл на брега, прекрасната девойка била посрещната от хорите, дъщери на богинята, отговаряща за реда между половите, Темис. Те я облекли в пищни дрехи, поклонили и се и я коронясват. Така прекрасната девойка е отведена при останалите богове. След време, бог Зевс е дава за жена на бог Хефес, бога на ковач в гръцкия пантеон. Тя е изневерила на грозния си, но сръчен и гениален съпруг с бога на войната Арес. И тук виждате, Арес къде беше? В Гебура, връзката между Гебура и Нецах през Тиферет. От тяхната любов се родила Хармония. За техни деца се считат Фобос и Деймос, съответно ужас и страх, а също така Ерос и Антерос, любов и споделена любов. След като разбрал за нейната изневяра, бог Хефес скрои план как да отмъсти на двамата в любини. Един ден той изработил верига, тънка и невидима като пайжена. Ето тук в тая картина се вижда. И покрил с нея любовното ложе на съпругата си. След което се престорил, че заминава за остров Лемнос. Арес, щом разбрал, че неговата любима е сама
и го чака, веднага се отправил към нея и в момента, в който нежно положил тялото й върху леглото и легнал до нея, веригите на Хефес се увили около тях и двамата не можели дори да помръднат. Тогава ревнивия съпруг извикал всички богове, тук, за да ги укорят и те. Посейдон посъветвал Хефес да изпепили прелюбодейците. Но богът ковач не се съгласил. Арес успял да избяга и отишъл в земята на траките, а Афродита се завърнала в своя храм на остров Кипър и това е скалата, която се нарича скалата на Афродита и до ден днешен на остров Кипър. Кипър също е земята на траките. Да. И всъщност тази легенда, нали, казва, че от Гърция Арес е отишъл в Тракия. Но ние знаем, че Арес е поначало тракийски бог. И бога Конни го виждаме навсякъде в различни оброчни плочки в нашите земи. За Афродита също има едно изследване на историчката Милена Върбанова от Враца, която доказва, че италийските народи са част от тракийския етнос и предлага оригинална теория за произхода на гърците. Тя твърди, че Афродита, както почти всички гръцки в кавички богове, е тракийско божество и много по-късно е вписана в класическия гръцки пантеон. Това са нейни думи, ви цитирам. В енциклопедиите пише, че името и в превод е родено от вълните. Но афро на арамейски има съвсем прост и точен превод и означава земя. А знаем, че арамейския произлиза от древния тракийски език на коритите. Следователно, става дума за едно много древно хтонично божество, чието име ще рече родена от земята. И ако помислим добре, това е логично, защото чувствената любов, която тласква две същества едно към друго и вплита в прегръдка продължаваща рода мъжа и жената, е земна стихия, проява на земния елемент, макар че в лудостта на страстта приема формите на небесно видение. Това са думите на Милена Върбанова. Ние имаме тракийска богиня Зеринтия, която всъщност според Ликофрон, който е живял 77-78 година от новата ера, той казва, че тя всъщност е отъждествена с Хеката и Афродита. Това е една статуя намерена тук по нашите земи на Афродита и тук имаме един надпис за тракийско светилище на нимфите и Афродита от 2-3 век в България. Просто като доказателство, че Афродита е почитана по нашите земи. В древността разглеждали Афродита... Искаше да кажеш нещо ли, Христо? Ами преди Върбанова, Раковски го е казал. Да. Много ясно. Казвал, ние гърци дори не могат да произнесат нашите имената на нашите богове и богини и затова ги уидурите са. Да. Но просто я цитирах, исках да уважа и нейния труд. В древността разглеждали Афродита като две различни богини, въпреки че култа към тях бил един. Афродита Урания, родена от пяната на морските вълни, и Афродита Пандемос, родена от Зевс и Диона, обикновената земна Афродита. През 230 година, преди новата ера, Атинският съвет посвещава надпис на Афродита Пандемос, Афродита, която е обща за всички. Поклонниците й търсили нейните благословии за обединяване на хората в Атина, а също и за решаване на лични и политически взаимоотношения. По-старите източници свързват култа към Афродита и с основите на демокрацията. Значи, говорим толкова много за Афродита, защото все пак тя е олицетворение на Нецах. Тоест всичко, което говорим за Афродита,
Това са енергиите на неца. Свещени животни на богинята са лебеда, гълъбът, заека, костенурката и морската мида. За нейни се считат растенията митра, роза, ябълка, дюля и мак. Афродита подобно на всички богове и богини, притежава тъмна и светла страна. Като една неокончателна класификация я разглеждаме като бялата Афродита, която може да се отнесе към Нецах на Ацилут и Брия, и тъмната Афродита, която се отнася към Ейцира и Асия. Полезен глиф за медитация, който проистича от тук, е колона или фигура на Венера или Афродита, на която горната половина е бяла, а долната черна, но аз не можах да намеря такава фигура. Освен това, двата велики символа на Афродита, гълъба и леопардът, могат да се отнесат съответно към висшия и нисшия аспекти. Общо казано, в сексуалните отношения това изобразява щастливата и плодовита жена на щедрата светла страна, чийто лицев аспект е безкористната жена, и доминиращата жена на тъмната страна, чийто лицев аспект е пресмятащата безпътна жена, която използва разрушителния аспект на Афродита за егоистични цели. Обаче не съществува устойчива класификация в реалния живот. Има комбинации на аспекти, които са безброй. Тъй като една и съща личност може да демонстрира различни аспекти в различни моменти на живота си. Значи, тук мисля, че стана ясно, че Гарет Найт ни обяснява, че в Нецах проявлението на Афродита в различните светове е различно. Но това се отнася за и за нас самите, за нашата психика. Великите образи от митовете, легендите и литературата предоставят по-последователни типове за изучаване. Например, Гуинивер, Фея Моргана, и тук съм ви сложила една картина с нея, Дездемона, Леди Макбет, Жулиета, Клитемнестра, Електра и така нататък. Кралиците и дамите от кръга на Артур дават достатъчно пълна и всеобхватна картина на различните видове на дейността на жената в ролята й на майка, девойка, господарка, леля и така нататък. И заниманията й като водач, пазител, мъдрец, магьосник, учелник и други. Много дълбоки и трудно доловими учения се съдържат и в други митове, например, съвкупляването на Изида и Озирис след смъртта на последния, за да се роди Хор, което може да се опише като възраждащата сила на съвкупляването, възникващо от разрушението. Тоест, винаги трябва да търсим символика в разказите. Нашите хора от там. Да, от Египет. Подобно учение съществува и в мистериите на Хеката. Коя е Хеката? Теогонията на пак ще ползвам Хезиод. Хеката е описана като дъщеря на звездното небе, представено от титанидата Астерия и на Перс. След победата на олимпийските богове над титаните, тя запазва своите функции, които, като получила от Зевс
власт над земята и морето, а според античните магични текстове от Уран, Скиптър с велика сила да държи връзките на космоса неразрушими. Според родословието на гръцките богове, Хеката е братовчетка на Аполон и Артемида. Древните митове припознават Слънцето в Аполон, а като дъщеря на звездното небе, Хеката е представя Луната и се свързва с него до голяма степен, като измества Артемида, поемайки нейните характеристики и атрибути. По-късно образа на Хеката се смесва с този на Селена. Проявлението на този синкретизъм е идеята, че триадата Артемида, Селена и Хеката представят всички фази на Луната и започват Хеката да я изобразяват като три богини. В така наречения халдейски оракул, гностичните текстове от 2 век от новата ера се свидетелства за още по-късни и по-нататъчни промени в образа на Хеката. Чрез тях на Хеката се приписват магични способности и демонични черти, които християнството естествено заклеймява. Това всичко пак се случва в Ницах. В по-късен исторически етап Хеката придобива съвсем тъмни краски и бива описвана като бродеща в безлунните нощи със страховитата си свита от стигийски кучета. Това са кучетата, които са край реката на смъртта, Стикс. Част от обкръжението и стават демони, като най-известен от тях е страшният демон Емпуза. Приписани са много и различни функции. Като богиня на Луната, нощем тя пътува с колесницата си в тъмното небе и огрява целия космос с бледата си светлина. Почитана е също и като богиня на подземния свят. Като богиня на раждането, често е призовавана на помощ за облегчение на родилните мъки. Нейното свещено място са кръстопътищата, където древните често оставили дарове за богинята. Тези дарове са наричани вечерята на Хеката. Обикновено те са се състояли от хляб, риба, яйца, чесън и други. Характерно за нея, че даровете, които са били оставени, бедните хора са имали право да отидат и да ги вземат от храма. Да. И затова те са наричали Хеката добрата богиня, тъй като само тя от божествата е споделяла жертвоприношенията си с тях. От другите храмове не са имали право да ги вземат. Богинята е изобразявана с, нали ви казах вече, с три образа, с факел, който е символ на лунния огън, с змия, олицетворение на безсмъртието, и с нож, ето това е такъв, който се използва в акушерството, като символ на това, че тя помага на родилките. Като божество на подземния свят и спътник на Персефона, Хеката е почитана като кралица на нощта и богиня на кръстопътя, както казах. Вярвало се, че Хеката изпраща тежки сънища на хората, както и че тя трябва да бъде призовавана при правенето и развалянето на магии. В мита за Златното руно тя е тази, която помага на Медея да спечели любовта на Езон. В по-късната гръцка митология Хеката е изобразявана повече като богиня на магиосничеството и магията. Свързвана е с тройния кръстопът, където елините поставили маски за всяка от нейните глави пред различните посоки.
римската митология познава като богинята Тривия, т.е. богинята на трите пътя. Мистерията на Хеката е свързана с силите, освобождавани когато жената, това е много интересно, когато жената се намира в края на възпроизводителния период, който толкова често поради погрешни становища и учения има за резултат разстройване на физическите условия, водещи до влошаване на здравето на жената по един или друг начин. И тук искам да ви покажа една графика, която е дадена в книгата «Женски тела, женска мъдрост» от доктор Кристиан Нортръп. Първата графика е на жена, която е в разцвета на своите сили, а втората е жена, която влиза вече в менопаузата. Тук виждате, първата графика е на фоликулостимулиращия хормон, а горната графика е на лутинизиращия хормон. И двата хормона се отпускат от епифизата. Когато жената е във възпроизводителния си период, тя, тук, така я определя Кристиан Нортъм, тя все едно през нейната епифиза преминава променлив ток. Тоест, тя има време, в което интуицията и мъдростта е засилена и когато е в почти нулева фаза. Това е прилив и отлив. Обаче, когато настъпи този момент на прелом между така на замислих се, защото всъщност в някои племена в Африка няма такъв цикъл. Това е само в западния свят. Може би това е насложено в психиката на жените. И когато се настъпва тази промяна в менопаузата, най-важното за жената в този момент е да запази горната граница на интуиция и мъдрост. Моля? Не разума си, интуицията си. Значи, и се вижда, че повечето жени след 40 годишна възраст се ориентират към духовното. Защото това им е шанса. Особено след 50 години да запазят интуицията си и да се свържат с висшата част на нецах, а не с нишата, която е свързана с рода. Не да изживяват себе си само като баби на внучетата си, а всъщност да влязат в школата на бялото право, за да развият своя талант. И тази авторка разказва за майка си, как след като навършила 50 години, изведнъж открила, че обича да прави скулптури, почнала да прави най-различни красиви такива фигурки и да ги подарява. И постепенно това хоби се обърнало вече в нейна нова дейност. И се видяла една красива страна от нейната личност. Така че това е много важен момент в децата. При прелома на годините, към кое ще се ориентираш. Между другото, Нецах, ако разглеждаме грифа на дървото на живота като цикъл в живота, нали, раждане, детство, Нецах е точно средната възраст. Затова в Нецах е много важно към коя част се свържим. Горната или долната. Като Хеката, която е символ на звездното небе, или Хеката, която е свързана с подземния свят.
Ако силата, освободена от възпроизводството, бъде насочена, казва Гарет Найт, съзнателно и мощно да работи върху вътрешните области, индивидът ще се чувства даже по-добре физически и умствено отпреди. Толкова често се забравя, че съществува вертикален по същия начин, както и хоризонтален аспект за всички форми на работа върху противоположността. Тоест, не трябва да вървим по хоризонталния път на интелекта, а трябва да вървим по вертикалния път, да се свързваме нагоре, както и тази година учителя иска да се свързваме с хесед, с милосърдията. От тази гледна точка Венера Афродита понякога се нарича Будителя. Ето защо съм нарекла лекцията Будителя. Защо? Това не се отнася само до събуждане на хоризонталната противоположност на секса, но също така и до вертикалната противоположност на съзнанието и контактите от вътрешния план. Друг аспект на тази събуждаща сила е очевиден в частност при изкуството, където творческото въображение винаги води до нови форми и разбирания, които обикновено в началото срещат голяма съпротива от тези, които не са все още събудени за новото изживяване, и от тук и борбата против безразличието и враждебността, срещу които почти всеки велик творец трябва да се изправи преди неговите творби най-сетне да бъдат възприети, а след това да се наредят в редиците на общоприетия академизъм, с който следващите поколения творци на свой ред ще се борят. Подобни проблеми възникват и в други области на човешката творческа дейност. Тоест, в Ницах Будителя Афродита събужда творческите възможности, ако се свържем с Тиферет и Хесед, а не ако работим с връзката с Ясот и Малкут. Защото връзката с Малкут е непрекъснато чистене на родова карма или трупане на родова карма, а връзката с Ясот е сексуалния живот. Затова някои жени, като навършат 50 години, мислят, че живота им е свършил, защото в своята представа те трябва да бъдат харесвани, за да бъдат стойностни. А след 50 години мислят, че няма да бъдат харесвани, защото вече не се усещат толкова млади и смятат, че са нещастни. А всъщност това е най-красивия период в живота им. И учителя не случайно казва, че до 60 години всеки човек, и мъже, няма значение мъже или жени, трупа опит. От 60 до 70 години той осмисля този опит. И след 70 години, до 120 години, той вече дава плодовете на своя живот. А ние мислим, че като станем на 50-60, живота е свършил. Защо? Защото не се сещаме, че има висши области. И тук искам да ви цитирам извадка от една лекция на Рудолф Штайнер от 6 май 1918 година, която е изнесъл в Мюнхен, изворите на художествената фантазия и изворите на свръхсетивното познание. Защото Ницах е точно такъв извор. И той говори, че състоянието на твореца, когато той е в ясно виждане, т.е. когато има връзка с Тиферет, в ясно виждащото състояние музиката бива изживявана различно, отколкото в обикновеното съзнание. Тя бива изживявана така, че човек се чувства съединен с всеки определен тон, както учителя говори за думите. С всяка мелодия той живее с душата във вълнуващия се звучащ живот. Душата е напълно съединена със съзвучието
Душата е като разлята във вълните на тоновете. Мога да кажа, че едва ли може да се получи нещо, чрез нещо едно такова прецизно виждане. Едно такова образно виждане за възлизащата от морската пяна Афродита, освен когато човек схвани начина, по който човешката душа живее в елемента на музикалното, издигайки се нагоре, когато този музикален елемент бива схванат в ясно виждащото състояние. И така, както тази възлизаща от повърхността на морето Афродита би била заобиколена от летящи около нея създания на въздуха, които се приближават към нея като проявление на това, което е живо в пространството, така ясно виждащия се присъединява към музикалното, поетичното, чувствайки се със своята душа издигнат вън от музикалното и все пак отново чувствайки се вътре в него, чувствайки се тъждествен с музикалното, за ясно виждащия към музикалното се прибавя и поетичното. И виждате, че в Нецах, ако се свържем с горната част на Нецах, ние вече изживяваме живота по различен начин. И за хора, които са интелектуалци, те не могат да разбират това творческо виждане на човека, издигнал съзнанието си в горните сфери на Нецах, където е вече в тясна връзка с Тиферет и Хесет. Защото той усеща живота по различен начин. От пионерите винаги се възмущават, независимо дали става дума за учен, лекар или от окултист. Това може да бъде символизирано от Луцифер, носителя на светлината, който е тясно свързан с Венера, звездата на обещанието, издигаща се над бурните вълни, и не трябва да се очаква, че победата на Нецах може да се постигне без доблест, твърдост и борба. Интересно е да се отбележи, че Луцифер охотно е асоцииран с дявола, защото Луцифер е в клифите на Гебура. И затова е победата и на Нецах, защото тя служи на красотата. Друга твърде езотерична формула е тази за синът на своята майка, която е свързана с богинята, родила син, който когато е пораснал, бил отново приет в нейната утроба, но на висшите нива. И тук искам да ви дам един пример, за да го разберем по-добре. Как сина роден, нали сина обикновено казваме, че е в Тиферет, как се върне обратно при майка, в утробата на майка си? Къде е утробата на всички души? В Бина. Когато човек издига своето съзнание, т.е. къде се връща? Пак в Бина. Това е символа на това, което се казва, че синът, който е, когато е пораснал, бил отново приет в нейната утроба. Това е приемането в утробата на Великата майка. Ами, нали знаеш, че се изкачваме по пътя на змията нагоре към висшите светове. Или това е кундалини. Това е и формулата, която стои зад мита за Изида, Нефтис и Хор. Бика, заченат от двете крака. Подобна формула съществува в книгата Откровение, за което учим при Христо, на свети Йоанн Богослов, отнасяща се до книгата, която бива изядена, която се топи като мед в устата, но в корема е горчива. Това се отнася до вътрешното отношение между Нецах и голямото горчиво море на Бина. Моля? Да, всички държат анкета.
Не. Горчивото море е в Пина. В асирийската митология Иштар е аспект на силовата страна на тъмната богиня и може да се опише като архетип на кортизанката. Нейният мит си струва труда да бъде добре изучен, казва Гарет Найт. И така, коя е Иштар? Иштар е акадска и вавилонска богиня, съответстваща на шумерската Инана. В образа за Иштар са вплетени черти и на други шумерски и забележете хуритски богини, като Нину. Хуритите кои бяха? Помните? Това е част от нашия етнос. Хуритите са тракийски племена, които при потопа в Черно море се изселват и отиват към земите на Вавилон. Да? И за, да, и Египет. Иштар е богиня на плодородието, любовта и войната. Във Вавилонския пантеон тя е представена като божественото олицетворение на планетата Венера, т.е. на Нецах. Иштар се асоциира предимно с сексуалността и като закрилница на влюбените. Като богиня на любовта, тя прелъстява любовниците си, но бързо им се насища и ги изоставя. Иштар е почитана като великата майка, господарка на земите, облечена в блясък и сила, олицетворение на самия живот. Богиня на живота, Иштар има два аспекта. Тя ражда, наторява невите, облича природата в радост и веселие, но също така отнема благоволението си и когато прави това, нивите изсъхват, а хората и животните престават да се размножават. На мястото на живота настъпват безплодие и смърт. Следователно, тя е и мрачна богиня, едновременно жестока и разрушителна. При асирийците тя е била почитана и като богиня на войната, битките и преследването. И това е една статуя, статуйка на Иштар, дадох и задната част на статуйката, да видите какво представлява. Ами, не е опашка, но тук, там където е тази статуйка, понеже смятат, че боговете на Вавилон са всъщност извънземни и смятат, че това е някакво устройство, с което тя диша. Обяснение, но едва ли. Може би е притка. Дълга, нали, част от косата. Във всички големи центрове Иштар е имала свои храмове. За подробностите относно култа към нея няма доказателства, че е имало неприлични обреди, защото се говори, че е имало, но няма доказателства. Въпреки, че може да е имало определени мистерии, въведени в определени центрове, които лесно биха могли да впечатлят непосветените като притежаващи неприлични аспекти. Иштар е била обслужвана от жрици и свещеници, на които, докато са били на служба, не им е било разрешено да се женят. Култов център на Иштар е град Урук. Едни от символите на Вавилон, запазени до днашни, са портата на Иштар, която е възстановена в този вид, и улицата на процесиите, възстановка на които може да се види и в Пергамския музей в Берлин. И да се върнем отново към лекцията на беседата на учителя от 8 октомври. Вижте какво ни казва учителя. Просто като че ли е знал, че днеска точно ще си говорим за древните богини. Идолопоклонника си прави идоли, на които се кланя и очаква помощ от тях. Това е все едно бащата да очаква спасение от сина си или от дъщеря си. Той не е работил върху себе си да изправи своя живот,
Та очаква на сина и дъщерята те да оправят живота му. По-вероятно е сина и дъщерята да оправят живота си чрез баща си. Когато синът говори, бащата казва: мълчи, ти не знаеш тези работи, хлапак си още. А когато дойде гост, бащата му пошепва: този е моя наследник, той е моята надежда. На сина си казва едно, а на госта друго. Кое от двете неща е вярно? В това има нещо 50% вярно и 50% невярно. Ако бащата изпрати сина си да учи при някой велик учител и последният внесе в него нови идеи за живота, синът може да спаси баща си. Остане ли синът в положението, в което се е родил, той никого не може да спаси. Докато учителя не ти даде начин да изучаваш и прилагаш великите закони на природата, ти никога не можеш да помогнеш на своя ближен. Тоест, ако погледнем нещата от позицията на Нецах, ако ние не вървим нагоре в съзнанието си по дървото на живота към Тиферет или към Хесет, а останем в Нецах, оставаме като едни идолопоклонници, които мислят, че нещата ще им дойдат като подарък. И, както виждате, християнството е останало в тая позиция. Нали, да отидем да запалим свещи, да отидем да си платим една молитва да ни прочитат. Това ни издига човешкото съзнание. Човешкото съзнание може да се издигне единствено и само, ако имаме учител и го следваме. Защото учителя ни дава метод как да се свържем с Тиферет, и Христос ги е дал тези методи, и учителя ги дава вече в новото време. Така че ние трябва да търсим, намерим учителя и да го следваме. И тъй, казва учителя, първоначално светът е бил създаден отлично. И нашия свят трябва да се създаде отлично. Да се върнем назад. Тогава, като се говори за възпитание, аз разбирам, че всички второстепени наследени неща трябва да ги извадим. Тоест да пристанем с този път Нецах Малкут. И да останат у нас само божествените форми, всички мисли, чувства и действия, и да работим с тях. Тоест, тая година имаме точно тая задача да изработим безкористието на Нецах и да се свържим с милосърдието на Хесет. И днес ще завършим с думите на учителя. Нашата задача е да дойдем до чистия, божествен извор на нещата. Някакви въпроси? Следващия път ще продължим с Орфей, да? Нали се казва, че е великото море там? Да, и е горчивото. Едно от имената на Бина е Мара, което значи горчиво море. Там и черното море е долу. Да. Черната майка Бина има две лица. И бяла, и черна. Следващия път ще продължим пак от Гарет Найт, но нарочно го оставих за Орфей, защото искам малко повече да си поговорим за Орфей. Той е разгледал Орфей като гръцки Орфей, а пък ние си знаем, че той е тракиец. И затова искам да отделим един час специално за Орфей, защото Орфей също се намира, учението на Орфей се намира в Нецах. Но това другия път. Ами благодаря ви за вниманието. Сега почивка и от 10 часа започваме с беседата на Христо. И милосърдието.